Деси и Карина ни провокира този частен случай да направим тази тема, разбирайки за детето, за това, което се е случило. И Деси, казвам ти, че първо ще започнем да си говорим с докторите. Ти имаш възможност да задаваш всеки въпрос, който те вълнува, всичко, което те интересува. След малко ще разкажеш и какъв точно е твоя случай. Но първо, може би, с доктор Мангаров. Какво точно представляват ваксините? Какво представляват ваксините? Ваксините са средства, с които може да се активира имунната система на човека. Поначало има два начина тази система да бъде активирана. Когато човек се зарази, разболее се и съответно си изработи антитела срещу заболяването, ако се стигне до там. Защото има заболявания, при които до това не се стига, от които просто се умира или човек остава тежък инвалид. Другия начин да се задейства тази система е тя да се погаделичка, да изработи антитела и съответно тези антитела да не допуснат да се стигне до заболяване. Това е Предполагам, че тук спор нямате. Това представляват всъщност ваксините. Мога ли да направя уточнение? Да. Така, значи вакцинации не трябва да се отъждествява с имунизация. Сега ще ви обясня защо. Защото имунизацията означава да направиш организма силен, свободен, т.е. той да не боледува вече от заболяването. И това нещо не се постига с вакцинации. Подчертавам го и това нещо е добре известно. И сега продължава да избухват епидемии сред 100% вакцинирани популации. Това много добре се знае в САЩ, в Канада, по целия свят. Нещо аз не можах да разбера. Имунизация и вакцини. Аз не знам за такова нещо. Защото естественият имунитет се придобива само след прекарано заболяване. Или така наречен пасивен имунитет, който се осъществява чрез антитела, които се прехвърлят от майката на бебето, чрез кърмата или на плода. Това е някакъв вид естествена имунизация, така ли? Да, това е точно така. Естествен имунитет, който се придобива. Докато ваксината има за цел да създаде антитела, да провокира образуването на антитела, но това не е единственият начин, по който организма се защитава от болестта, т.е. с антитела. И второ, това не е сигурен начин, защото, както казах, продължават да избухват епидемии след 100% това ще го коментираме много наистина. Да. Искам първо да сме наясно с това какво представляват ваксините, каква е целта, за да стигнем до това защо сте против. Трябва да видим обаче реклама. Сега продължаваме след това. През това време може да си...